Вале купа. Валя купа, защо не дама? Шегувам се, може да избереш всичко. Всичко може да избереш, няма проблем. Ето, показвам ти, че не е някъде близо до най-горните карти. Така е. Нито някъде до най-долните. Някъде по средата е. Когато ти решиш, просто щръкни. Вау! Да видим. Ето, че и ти имаш магични сили. И теб те бива. Може би, ако ти покажа, ето така, ако го сгъна на две, сега е много лесно да го проследиш, нали? Сега, ако щракнеш, ще видиш точния момент, в който се изкачва най-отгоре. Давай. Топ. Вау!